Здравейте отново! В предишните епизоди на Stenix сериите ви показахме как да изготвите задания за изработка на вебсайт, как да търсите фирми за веб дизайн и как да изберете изпълнител. Последното нещо, за което трябва да сте информирани преди да започнете работа по вашата интернет страница, е договорът за изработка на вебсайт. Някои фирми злоупотребяват с невежеството, незнанието и доверието на клиента. Обвързват го с договор за изработка на вебсайт, който на пръв поглед изглежда безобиден, но в даден момент може да се появят неприятности. Нито една изрядна и уважаваща себе си фирма за веб дизайн няма да пропусне да ви предостави договор за изпълнение на проекта. Договор, който договаря условията за плащане, срокове и задълженията за двете страни. Това, че давате пари на позната или на не толкова позната фирма, която ще изработи сайта ви, е само едно от нещата, за които сте длъжни да изискате договор. Вижте юридическото име на фирмата. Съвпада ли с това, което тя презентира в вебсайта си? Ако е различно, попитайте защо и разберете дали не ползват фирмата на някой приятел или са просто посредници, а вашия проект ще бъде разработван от подизпълнители. Уверете се, че офертата, която сте приели, е приложена към договора. Изискайте подписи освен върху договора и върху офертата, тъй като тя е единственият документ, в който е описана спецификата на вашия проект. В случай, че в офертата компонентите на вебсайта са по-скоро маркирани, отколкото подробно описани, то тогава можете да изискате от фирмата изпълнител да изготви подробна спецификация на проекта, която след това да бъде приложена към договора. Вижте дали са упоменати добре условията за плащане и най-важното, кога ще получите готовия вебсайт, преди или след последното плащане. Изискайте всеки етап от изработката на вебсайта, който изисква вашето одобрение, да бъде документиран с подписване на приемо-предавателен протокол. Изискайте при завършването на вебсайта с приемо-предавателния протокол да получите и вебсайта на цифров носител, CD или DVD. При възникнали спорове, това е най-лесният начин да представите в съда какво сте получили като продукт от фирмата. Уверете се, че има и клауза, в която изпълнителят заявява, че няма да нарушава авторски права на трети лица. Например, използване лицензиран софтуер за създаване на вашия вебсайт, използване на платени снимки или шрифтове. Не сключвайте ексклузивен договор, в който трябва да дължите пари или да губите вебсайта, ако решите да смените фирмата за веб дизайн. Вижте точката, в която изпълнителят посочва мястото и размера за поставяне на неговото лого като изпълнител на сайта. Можете да изискате то да не присъства, но обикновено ще се изискат от вас допълнителна сума. Обърнете внимание на заплащането на допълнителните доработки, които са извън офертата и спецификацията на вебсайта. Много фирми злоупотребяват и след като клиента веднъж сложи главата в торбата, решават, че може да изискват от него пари за всяко дребно допълнително нещо по сайта. Вижте сроковете за работа, времето за реакция на клиента и изпълнителя, както и неустойките. Вижте кой притежава правата за домен името и хостинга, където ще бъде инсталиран вашия вебсайт. Договорете правата и за прехвърляне на пароли за контролните панели на домена и хостинга. Вижте времето за реакция при проблем с сайта, за времето на гаранционния период и последващата поддръжка. Вижте кога започва да тече гаранционната поддръжка. Изискайте това да бъде от официалното пускане на проекта. Ако ще изискате оптимизация на сайта за търсещи машини, договорете каква работа ще бъде свършена и какви резултати се очакват за определения от изпълнителя срок. Какво веб дизайн фирмата има възможност да изиска, което може да ви притесни, но тя си е в пълното право. Да ползвате вебсайта си само и единствено на определения домейн, с цел, след като получите вебсайта, да не го давате на други разработчици, които може да го копират и да го ползват на сайтове на други фирми. Да отговаряте бързо и адекватно в рамките на 2-3 работни дни на изпратени към вас мейли. Това е жизненно важно за завършване на проекта в срок. Ако се бавите седмица или повече, то определено няма как да очаквате вебсайта ви да стане готов за оговорения период. Важно е да знаете, че много малка част от сайтовете стават в определение за това срок, най-вече поради проблем с комуникацията и поради забавяне реакцията на клиента. Какви може да са последиците от невнимание? Ако съответната служба изиска лицензия за софтуера, с който направим вебсайта ви и нямате договор с фирма изпълнител или подобна клауза не е упомената, вината ще падне върху вас. Ако използвате изображения или шрифтове, за които не е платен лиценз, вината отново пада върху вас. Ако не притежавате само вие достъп до контролния панел на домен името, което ползвате, то може лесно да смени собствеността си при недобронамерени действия от страна на изпълнителя. Ако нямате достъп до хостинга, където е качен вашия вебсайт, и ако не притежавате резервно копие на сайта на друг носител, при разваляне на отношенията с изпълнителя, той спокойно може да не ви предостави сайта и да се наложи да си направите нов. Спазвайки тези съвети, вие ще си осигурите по-спокоен сън, точно сътрудничество и плавен работен процес,
което със сигурност ще се отрази позитивно на крайния резултат. И все пак, има случаи, в които юридически език може да бъде много сложен за разгадаване, а непрекъснатото взиране в сключения договор може да изнерви работата. Тук идва моментът на доверието. Доверието, което вие сте гласували на изпълнителя, доверието, което той трябва да оправдава всяка една минута от вашата комуникация.